Илиева, добър ден. Добре, Добре дошли, госпожо Илиева, като международен коментатор и анализатор. Според вас, решителната победа на изборите в Турция провали ли по някакъв начин плановете за бъдеще на Ердоган? Ами, много внимание се обърнаха на тези местни избори. Буквално днес западната преса е залята с коментари и анализи в тая тема, с такива съкрушителни заглавия. Билт, например, пише Шамар за президента Ердоган. СОТС се пред пък пише, че всички планове на Ердоган, разбира се, са били а, така, нарушени. И едва ли не изборите, т.е. резултатите от тези избори били неочаквани това не отговаря всъщност на действителността. Имаше достатъчно социологически агенции в Турция, които предричаха, макар и с малка преднина, в ключовите места, които бяха цел и на двете основни политически сили. Партията на справедливостта и развитието, като управляващата партията на Ердоган, да си върне ключови градове, най-големите в Турция, като Истанбул, като Анкара, като Анталия, а пък от друга страна страна, опозицията този път разединена. Всяка партия от тези, които на президентските избори бяха обединени, шесте големи, по-големи партии, сега всяка се издигна с собствени кандидати и участваше на всички места, във всички големи градове, самостоятелно. В, а, на практика какво се получи? А, 21 града в тези 81 вилета или провинции на Турция бяха загубени от партията на Ердоган. За това се казва, че а, тези избори да. са едва ли не катастрофални за управляващите. Не са се изпълнили плановете и желанията на Ердоган, защото той разчиташе, че при евентуални успешни избори и особено бижуто нали, на Турция, както той нарича Истанбул, ако успее да си го върне, а, това ще му даде възможност не само да си укрепи властта, а съответно да реализира други планове, които има промяна в Конституцията. Тя не е само тази промяна, по негово нали, а, така, желание а, да, и да има трети мандат като президент, но най-вече ограничение правата на Конституционния съд, т.е. неща, които явно затрудняват дейността му като президент. И затова а, сега. Из... Може да ли това да се преми като тежка загуба? Загубата Или... беше наречена от опозиционните партии, а, че е историческа, Ето, защото това, да. от 47 години Народно-републиканската партия, така наречената кемалистка, не е печелила избори. И сега а, те могат да се поздравят наистина с забележителна победа, защото не е само Истанбул, който а, отново ще има за кмет а, Крем Имамулу, а, не е само Анкара, където за втори мандат ще бъде и Аваш. Не е само Измир, който пък винаги е бил в ръцете на Народно-републиканската партия, но и Анталия. ако искате бурсата Кирда, т.е. То това са 21 от големите градове. Разбира се, в юго Турция, там където са Кюрската партия да. с нейната Демократична партия на народите. Тя си зве всички, почти всички там кметски места, което не значи, че ще ги съхранят, защото и миналия път ги бяха спечелили на местните избори, пък след това управляващите им отнеха кметските места. Винаги се намират мотиви за това и назначиха служебни такива кметове. Но там е интересно, че има една жена, която е асирийка по происход, е спечелила един така, от големите градове на районите, където живеят сирийските кюрди. Комунистическата партия държеше един град Тунджели. Сега го е загубила. Пак се е спечелен от партията на кюрдите. И тук има един момент, че в Истанбул в своята реч след победата Екрем Имамо Лу каза, че това са всички гласове подадени за него. Така някак си малко надхвърли мярката и предизвика гнева на тези а, кюрди, които живеят. Те са около 2 милиона в Истанбул. Имаха кюрдската партия, демократична партия на народите. Имаше свой собствен кандидат издигнат. Тя е жена да. в Истанбул. Но трябва да ви кажа, че а, Избирателите на тази партия са гласували за Имамо, и тя трябваше да направи изказване от рода. Не всички гласове са негови, защото голямата част от тези гласове, защото все пак почти 2 милиона от кюрдите да ги получи, това не е никак малко дори в град, като Истанбул, който е малко над... Над 70 да. милиона са гласували. Тъй? Точно много висока избирателна активност, близо 80%, за което можем само да завиждаме. Ние много да се активно, за това. Много активно гражданско общество има в Турция. Много по-така значима като процент е победата в Анкара, където са разликата между двамата кандидати и който е на опозиционната Народно-републиканска партия и представител на партията на справедливостта и развитието е 30%, което е много. Да. Все пак трябва да се каже, че в Истанбул 50 души са били кандидатите. А 27 от тях са били независими, 23 са представители на различни партии. 50 човека. Да, са, са, са кандидатирали за кмет. Това е така едно размиване на нали, този процес изборен, но на практиката, въпреки че Ердоган изнесе цялата така предизборна кампания на собствената си партия и неговите министри. И Фидан участваше, и Шимшек, който е министра на финансите. И сега въпросите, които следват от тук на там, защо беше допусната, тази загуба, едно, как се получи. Ще има ли промяна в економическата политика на Ердоган? Всъкът, това си е наказание за Ердоган и той трябва да помисли. Голяма част от заглавията и в западната преса са, народът наказа Ердоган. Да. Наистина, така и личните ми впечатления са, че те вече не криеха гнева си от намалената покупателна способност. 15 милиона пенсионери живеят много зле в Турция, с много ниски а, пенсии са. Той не успя това да... Защото наистина е затруднена Турция в финансово отношение. И освен намалената покупателна способност, много високите цени и, и всеки ден се покачват, разбира се. Девалвацията на турската лира, не искам да ви кажа какво е съотношението. Примерно един лев е за, мисля, че 18 турски лири. Т.е. можете сам да си направите сметка, че ситуацията в това отношение е много тежка за населението. Но има и един друг момент. С какъв процент, знаете ли, спечели 38% в национален мащаб е победата на Народно-републиканската партия срещу само 2% по-малко за партията на Ердоган. Не е чак толкова голяма разлика. Разликата е около по-малко от 10%. Т.е печели, но въпреки всичко, а, знакова победа. Защото връща опозицията вече на едно а, наистина завидно място. Не казвам първо-второ, защото е много относително, специално при турските условия, на политическата сцена. Та е разединена опозиция, която беше силно разочарована от президентските избори, защото ги загуби. Но има един друг момент. Примерно, една партия Рефакс печели близо 3%. Тя, цялата и кампания беше насочена към това, че продължава търговско-економическите и военни отношения с Израел, при положение, че се защитава каузата да. на палестинците. И тук също има масово недоволство сред турското общество, че тази двойнствена политика, която е провеждала Ердоган специално, а му така загуби част от електората, който по принцип е гласувал, така като са причастни към него. Сега, интересното в цялата схема е, че примерно, че 11 жени ще управляват нали, в Турция сакметове, да. включително в Одрин и Търкирда са две жени, които са от Народно-републиканската партия. Дра. Турция е разделена. Всъщност Истанбул, Анкара, големите градове, а изпечелиха и Бурса, Народно-републиканската партия и цяла Тракия, са в ръцете на Народно-републиканската да, партия. Да, беше казал, който спечели Истанбул, печели Турция. Това е така. Истанбул е с най-голям принос към брутния вътрешен продукт, резервите и финансовите капитали. Всичко това е в ръцете на Истанбул и партията, която го управлява, има а, доста сериозни финансови дивиденти, така че т.е. дивиденти, така че а, при всички случаи е много важна тази победа. Само Люле Бургас е спечелен от а, партията на националистическото действие. Говоря за Тракия, защото да. това е най-близкия регион тук до нас. Иначе, какво да кажем за Измир? Той винаги е бил управляван от Народно-републиканската партия. Там нямаше никаква промяна. Има интересни такива моменти. А, те ще бъдат анализирани допълнително, защото доста партии от опозицията тук-там са спечелили примерно добрата партия. А, също има а, спечелени кметски места. Това е партията на Мерал Акшенер. Независимо, че нейните кандидати са били срещу а, примерно партията на кюртите, демократична партия на, на, на народите, все пак а, на, на, по места са си съдействали, за да могат а, тази, която има по-голяма възможност <съпълнител> да спечели. При всички случаи причините за тази загуба, наистина чувствителна, в национален план са точно економическото състояние на Турция. Разбира се, последиците от земетресението, защото наистина в Турция, в тази част, където беше пострадала, все пак да загинат толкова много хора, все още има хора, които живеят в контейнери, там на палатки, да. но се строи. И най-интересното е, че се строят едноетажни къщи, защото хората не искат да живеят вече в голяма къщи. Аз ще ви поканя да продължим този разговор, но има още няколко теми, които смятам, че ще бъдат интересни и за нашите зрители. Сега в навечерието на Великденските празници днес Руската църква е обявила... Войната Патриарх. в Украина, да, за свещена. Свещена война. А, ами, нормално е в момента руската армия има настъпление, така, а, не бих казала толкова очевадно, но все пак напредва. А, Западните анализатори все повече всеки ден пишат, че тази война е загубена за Украина и е крайно време да се премине към преговори, ако искат да спасат поне част от Украина. Представете ли си, вече какви са призивите? А, Путин подписал, о, е подписал указ за 130 000 нови наборници за участие в тази война. Говори се, че две нови. Т.е. от починали, руснаците вдигат, защото те минават в конта на настъпление. Нищо, че се очакваше в края на, на май, началото на юни, по западни експерти, да го предприемат. Сега пишат, че независимо от калта и тези лоши условия на пътищата, no. те напредват руснаците. Вече са там да, заобиколили кривой рог. Аз не знам защо у нас не се споменава, че Кривой Рок беше един обект, в който работеха хиляди българи. Той е много добре познат. Не. <laughs> по едни договорки между uh, Съветския съюз и България едно време, по това време, нали, социалистическото, хиляди българи са работили там, както и в Тюмен, разбира се, това са райони, които са добре познати на маса българи. Нашия народ е... страда, защото два славянски народа, братски, в момента са в такава битка и вижте <към> какво стана особено след този терористичен акт. Настроенията са коренно променени. Има новини и около него. Да, има новини, защото разследването, което е предприето от страна на руските специални служби в това отношение, те така го разплитат а, сериозно, изнасят всеки ден дан. Нищо не се покрива. Трябва да ви кажа, че е направо а, пунктуално това, което правят службите в Русия. Директно обявиха съвсем официално Украина за намеса и организиране на този терористичен акт и поискаха да бъде екстрадиран в Русия, един от техните шефове украински на спецслужбите, защото той не само е човека, който организира унези нападения, които бяха на Кримския мост, вие си спомняте, да, да. но има съпричастност към това. Той тогава беше казал, че това е дело на Украина. Нещо, той да... самия се похвали тогава да. в едно от своите изказвания, вече не си спомням в Телеграм ли беше или някъде на друго място, се похвали, че той е в дъното на тези а, акции, които се организират, което сега в момента му изиграва лоша шегата, и като Путин а, в прав текст е заявил, че всеки, който е съпричастен или организатор, или по каквато и да е влияние с този туристичен акт, ще бъде персонално намерен и разбира се, унищожен. И не случайно, например, излезаха сведения а, от Испания, там знаете, че убиха един. Избягал руски летец на Въртолет. Мисля, че беше Ми-8, Миш, но той е предал и секретни данни на украинците и го бяха покрили, пак със съдействието на Украина, в Валенсия, ако не се лъжа, или някакво селище там наоколо. Разбира се, са го намерили руснаците и са го ликвидирали. Така че, но, но интересно, че Испания не официално не повдига никакви такива обвинения директно към руските специални служби, защото им е ясно, че там нещата стоят на, на друга основа. А, има и един такъв момент, дагестанци са замесени в цялата. Тази, в този туристичен акт, освен таджиките, които вече бяха и арестувани. Разследвания има на територията на Таджикистан. Не зная дали съм споменавал, но там президента на, на да. републиката лично наблюдава разследването, което се извършва. Арестувани са там 9 човека, 11 допълнително. Много такова. Разследване, което неминуемо ще даде нова информация, независимо и от пропуските, които има там на място, където е била в залата с противопожарната охрана и така, и самата организация на този концерт. Но има и един друг сигнал. Да. Преди време, а, западните дипломати в Москва отказаха среща с Лавров. Малко преди президентските избори и така по този начин показаха едно отношение такова на изолация, на пренебрегване. Сега вчера са отишли от 130 страни посланиците в Русия, 250 човека да поднасят цветя там пред залата, където а, гражданите на Москва са оттрупали с хиляди, хиляди, Това хиляди мисля, цветя. Че не мина по нашите медии. Не мога да ви кажа. Мог... Има снимки. По международната мрежа и обмена на информация, включително на Запад. Всички са изказали съболезнования не само в Министерството на външните работи на Русия, но лично присъства и са водени начало от американския посланник в Москва. Вижте, това говори за едно отрезвяване, защото вече не се споменава тук от два дни, че. В Съединените американски щати, Великобритания и Украина нямат нищо общо с този терористичен акт. Тоест, запазват на този етап едно мълчание и изчакват информацията, която излиза от страна на разследващите органи в Русия. А там, разбира се, представители на техните специални служби правят изказвания, които са пълни с заплахи, че ще бъде отмъстено, че се, до край ще се разследва. Има момент, който е много сложен във вътрешен план за Русия. Етническо напрежение, така или иначе ще се получи. Което е една от целите, всъщност на този терористичен акт, защото а, гражданите, руснаците, не само в Москва, и във всички останали градове, а, вече са настроени негативно към тези милиони, които има мигранти от страните. Да, нека не забравяме, че има още около 4 години до изборите в Турция, за А, за Турция говорите, да. да. Ами вижте, Ердоган е, <към> тогава, е Това го връз, връз, правя връз, тази да. аналогия с Турция. Че и Путин Рус, сега, да, да, да. А, нали, едни президентски... Знаете ли, много и... е и любопитна речта на Ердоган, когато се е отишъл в Анкара. А, тук само да вметна, че дори Не. в района, в който той живее, Юскодар в а, Истанбул, той е на брега на Босфора, до първия мост, към азиатската част. Трябва да се знае, че азиатската част в Истанбул, тя е проевропейската и европейската и светската част, за разлика от европейската. Да. Той живее в азиатската част, Юскодар. там е спечелила Народно-републиканската партия в неговия квартал, т.е. една жена е била неговия представител де-факто. Така, любопитни факти има, много интересни, ако се проследат в подробности изборите в Турция. Но неговата реч, специално в в Ангара от балкона на нали, да, пред парти... привържениците си, той а, заявява, че няма да успорва резултатите, че народа си е казал думата, че това са били най-демократичните избори и че народа е доказал, че в Турция има демокрация. Казва, че предстоят още 4 години. Това не е да. края. Ние а, видяхме как. И разбрахме какви сигнали ни подава народа и за тия 4 години ще работим ефективно, за да коригираме пропуските, защото ще работиме за благоденствие за сигурност и за важна роля в международните отношения. Тоест Ердоган не губи присъствие на духа, той принципно не е свикнал да губи, все пак да. 20 години печели избори, не че не е очаквал тези резултати. Дълбоко заблуждение, че те са били изненадващи. Всичко се знае, всичко се следи, независимо, че медиите, особено телевизионните екрани, естествено даваха предпочитания на управляващата партия. Той навсякъде ходеше по митингите да представя кандидатите. Отчита се слабото, наистина слабо, не, не е така ярко представяне, да. например, на кандидата на неговата партия в Истанбул. Така, някакси безлично. И това беше подчертано. Сега, защо е то точно така направено, това е вече друга въпрос на преценка. Ими четири години Истанбул ще си има друг кмет. Не, не само от друг мет, Нердоган, Той е придобил да. такова самочувствие, че в момента. Той, например, казва, има израз Имамо, казва, Започва пролета на Истанбул. Една асоциация с едва ли не с арабската пролет. Да. А, Истанбул каза не на канала. Тоест, знаете, че един градиозен проект беше предвижден от Ердоган и неговата партия за построяване на канал до Черно море. Тоест да, да дублира Босфора и Дърданелите, който ще е платен. Така се предвижда. И понеже Имамоло се противопостави не само той, а гражданите на Истанбул, защото това влияе негативно или зле се отразява на екологията и гражданите не го искат този канал. И за това сега казва гражданите на Истанбул казаха не на канала. Много възторжено. И за това, се пред... особено на Запад, Запад а... сериозно подкрепя а... да. опозицията, Народно-републиканската партия, имамо и Яваш. Казва, че той ще бъде, има харизма, лидерски качества, ще бъде кандидата на опозицията за следващите 28 година президентски избори срещу Ердоган. Тук обаче има един такъв момент, че и Яваж в Анкара е достатъчно харизматичен, даже спечели с много повече проценти своето втори мандат в столицата нали, на Турция, М ще има така известно, може би, съревнование или пък дори конфронтация. Даже в, в турската преса имаше, примерно, мога да ви кажа, в предизборната кампания, че Калъч Дару, бившия лидер на Народно-републиканската партия, който се оттегли след загубата на президентските избори срещу Ердоган, е работил едва ли не срещу. Имамово като кмет на, на, Истанбул, защото Имамово е човека, който наложи в партията Народно-републиканската новия лидер, Това хубаво който е. Какво ще правим с нашите избори? Госпожо О, Илия. Да, вие ме прехвърлихте сега на нашите... Не, защото а, тези гледам избори, времето да, да, и да... А, да предбаям. А, вижте, аз още не мога да повярвам, че това ни се случва с тези управляващи, с това, което се твориха, т.е. Каквото, каквото направиха с Конституцията, народа вече е минал на ниво подигравки. На ирония, направо подигравки. И не само в социалните мрежи. Където и да се разходите, ще чуете начина начина, по който се отнасят към действията. А, Христо Иванов, например, ето аз ще си позвал с име, не си спомнял кой е предложил тези поправки в Конституцията. Да, днес ощето... го цитирахме няколко пъти. Аз да. не знаех, но за това го казвам. Думите бяха следници. Цитирам по памет. Подписах го пръв, но не си спомням кой го предложи. И ми сега какво да ви кажа? Това са неща, а, както, както се изразяват нали, в социалните мрежи редовите българи. Ама това, това детска градина ли? Нали, и това са хора, които и 30% от а, българите са ги избрали. Надскачат ли се? Некомпетентни? Такива изрази се използват, че са срамни. И все пак не са стигнали до това ниво изразите, каквото беше размяната на реплики в самото Народно събрание. Аз съм а, така на позиции, че да го оставим е Главчев, който нали, вече е номиниран за премьер, това са политически назначения, това са решения зад колисни, договорени. Какво ще предложи като министри? Но вижте министра на вътрешните работи, чиято номинация ще се оспорва нали, от а, Академик Денков и групата, която около него казва, аз няма да позволя да ми се петни името. Тоест, вадат се кирливи ризи и човек може така да прекара с часове да чете нелицеприятни изрази по адрес и на управляващите и на тези задколисни играчи, които и в момента водат преговори. И нашият да, редовите българи не трябва да се заблуждават, че а, главча ще реди правителството. Никакъв случай. Както и никой не може да, да каже Добре. откъде на къде президента ще събира партиите да разговаря с тях. Това не е по конституция. Ще го коментираме следващия път. Много навлязохме във времето. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Илиева. Сега е време за реклама.